Знаете ли, че това предаване, аз мога, аз знам, е започнало от Варна. Затова бързо ще се свържа с първата водеща, която го е водила. Мони! Здравейте от Варна. Аз съм Симона Рад. Имах удоволствието да бъда първата водеща на предаването Аз мога, аз знам. Тук до мен са едни от най-добрите ученици на частно езиково училище Малкият принц. На есен те ще бъдат първокласници. Как се готвите за първия учебен ден? Пишем, четем, рисувам. А сега ще ви се представим. Аз съм Даниел Карадочев, а това е... Габриела Ангелова Димитрова. Свързвам се веднага с Виена. Аз се казвам Катерина Ковачев. Какво ли ще ни каже Катерина? Родена съм в Виена. Аз съм на 7 година. Уча в българското училище Свети Свети Кирил и Методи. Веднага ще се свързвам с Франция. Привет от училище Кирил и Методи, Париж. Представям ви по-учетвъртока. А това е Боян от Сестра. Забравих да ви попитам един въпрос. С какво ще ни поздравите? По случай утре. Празникът на буквите. 3-4. Отзори, отзори, отзори до късна вечер. Детки смях, детки смях, детки смях навред за ни. Тук при нас, тук при нас, тук при нас и там далече. Зад глави, зад глави, зад глави и планини. Колко много, колко много са децата по света. Като я да видим какво ли става в Плевен. Плевен е красивият ми роден град. Аз съм Даниел Станчев и съм репортер на Аз мога, аз знам. Предаваме на живо от най-голямата и хубава детска градина Юско Бастания, град Плевен. Свързвам с български учебен център Знание в Чикаго. Здравейте от Чикаго, аз се казвам Изабела и съм репортер от Аз знам, аз мога. И съм в първи клас в училище Родна реч. Тая година се научих да пиша и да чета. Хей, здравейте! Знаете ли, че аз мога да бъда репортер? На предаването Аз мога, аз знам. И какво да кажа?